Ще пусна да карате да прави така. Аз ти казах, бе! Няма друга, която... Има пика деветка, бе! Кая вече? Ами като е спартал, защо седи тук? Пика не мога да помислиш, ти не мога да помислиш, че имам 7 черни карти, какво да мислиш? Вони, направи си сметка, че той е сбъркал един път вече. Защо и ти натрупваш грешка? Той е сбъркал, ти видя, че... Те ги спатите тогава, бе! Ма я без време! Ами ако имаш ти раз по-бърже! Ма с 5 крачи ги изгарям, бе! Абе не ми трябва да ги изкарвам, бе! Пусна да кара и правиш Няма такова нещо, бе! Тегли двете спати. И двамата я разбира да кажете. И двамата нищо Абе, нема разбирате. да слагаш никога, бе! Нема я, бе! Нема никога спотия, бе! Ако И двамата има нищо раз не разбирате. спотия, никога ме събават, бе, де валаца! Валаца? Чисто лад бек, бе. Ако ти Ама стегли ти не стегли спатите, ще избегам пика деветка, ама ти защо ми връщаш пика, я не мога да разбера. Защото, знаеш какво? Защото Мисля, че ще имаш една Нямам спотия. спотия. Ти като имаш една спотия и те изтегла, ти после на какво ще ми дадеш? Добре, защото носим карти, викаш, ти не може да се сетиш. Ти не може да се сетиш, че може да са те така поделени картите. Че не мога, че нямам спатия. Грешката му, че бе кара Аз за като бек. ми изигра... Освобождава картите на Мариан. Това ти е грешка на тебе карта, бе. Грешките е двойно пика дамо, че имаш. Ти не може, аз ти показвам, че те... Бони, при без кост са всичко кост. И аз имам Каро Вале, пика деветка облечена. И Купо Вале. Но са слаби. Едното е с седмак и по-другото е седмак и осмак. Само така, никога няма да избегам на първа ръка деветка, дори да е гола, ако другите бои са ми слаби. Нема такъв играч, такъв малумник нема в света. Къде ще се даде класна карта? Има. Да. Така само кога не разбираш как ти грам. Мори! Купи нямам, значи имам 7 черни карти. Какви са тия 7 черни карти? Спати. Ама, добре да те питам. Ако е спатите, ако са ми само ниц вече го бъдем... Бони, Не, той няма право първо. ама ти, чекай са. Той още права ръка е това. Ама не съм ми казал, че съм мен без остата. Да те попитам, две приказки да те попитам. Ама и нали му казал вече, че съм мен. Ама ти не си казал боя. Мария, каква бега? Мария, каква бега на първата? А те питам, помниш какво бега, помниш? Сега ли? Да, с пътия седмак. Да. Така, ами другите с пътия, ако са у мене, изтегли вале деветки ми върни пика, бе, човек. А направо бея с пътиите. Те не беха така. Ма ти имаш сам човек. Ти не имаш... Не е така сам. Не е така. Кой? Ти не имаш ни една. Така, на първата купа, той бега кара деветка, Мариан бега с пътия седмак. Ами тия с пътия, ако са у мене, вале деветка има от тебе и върни ми пика. Той те блокира. Аз знаеш как? Аз викам сам той Ангел и сигурно аз пътия ми не е играл. Годище го единствената с пътия. Да, бе, ти си така. Ти така си мислиш, аз си мисля пък. Гоше, да, вие давате, не ги знаете картите. Е, спътил мен и пика, бе. Ели ти ни Не, казва. никой не може да вземе. Как кажеш Не ми? да разбера, той ще разбере някъде са по-играчи. Абе, как бе, ти давам, бе? Ако не държи. Боли някъде са Това значи, по-играчи, че ще сме те по-играчи. играт ти да. Като даваш гола карта деветка, значи ще спътил вале. Не е гола кара. Като ти бегам такава карта на първа ръка на тъмно, Така? значи Значи те ще бъдете валети от тебе. Да. Това е, казах, че трябва това. Добре, защо да бегам? Напиши една книга, Добре, защо да не бегам? разбирам. Кажи ми защо да бегам на първа Гоше, да, не ги знаете Той ти картите. дава купа, ти искаш купа, аз защо ти бегам кара деветка? Повече не седите с нас карта играта. Теглиш двете с пъти. Ама нема такава игра, Ангеле. Ти ми дай пика деветка. Играта е много семпла, ти я правиш по-сложно отколкото. Ама 8 черни карти, а ти защо ти е тази пика деветка? Защо ти е? Дори да... Аз не знам, че си толкова силен на Ама спорта. аз с кара деветка ти го показвам, бе, това значи, бе. Ама отворете интернет и прочетете по небе. Отворете и прочетете. Силна карта никога не се бега на първа карта. Никога, ако ще да е гол, ако ще да е тота. Само когато държиш остатък от боите. Прочетете, като искаш прочетете и в интернет го пише. Ама той това мисли, че го знае. Ама те нещо, що къде там игра по събъка, на такъв гол с уста. Купа. Аз никога не съм играл с уста и с пръсти. Ти знам, че е тук постоянно. Остава шо на работи, на белот, такова вика боя. На това пики, той вика пика. И седмак. Белото и седмак. Да, аз съм жали без седмак. Гоше! Много семпо. Ние не трябва толкова. Боне, развали четвърката сега. Съдови ме развали. Боне, развали Али вече четвърката. спорка. Сери, Боне, сери по играта. Ще сменим отбора, айде. Ще сменим отбора, бе. Гоше! Но и двамата имате право, но и двамата грешите. Сега ще ти кажа. Първо, той греши, но той е казал на всичко, има две валета и аз на бек, и аз те играм малка пика. Той вече има едно бале. А я нямам къде. Аз това го виждам. Той има едно бале вече. Купите са му пробити. Той там вече ще го прекина да го Пробити, а аз сега какво да играм? Какво да играм, като му игра купа, а не отговаря купа. И аз даже изчеках Мариан да фърли карта и тогава го дава в кара, бе. Ти знаеш, че той има две валета. Кой? Анчо.
Ама той не знае, че ти имаш две валета. Ма аз му показа с кара деветка, бе. С кара деветка не е показано, че другите две валета са от тебе. Гошто написал книга и това не го знае. Показваме поне едно. Двете. Двете не може. С такава карта се показват двете. Да, може би. Прочите ли че показваме? Гошо не се прави. Виж, двете с пъти. И ток нема. Това само трябва да се прочете и да се знае. Чекай, двете с пъти, връщаш ти. Как ти викат? човек. Тихо малко, тихо. Как ти викат? Чичо Данчо играч. Защото гледай какво ги направи. Какво правиш? Чичо Данчо, готвача или играча? Ще видиш. Кой да говори с Пикос Мак да ти го кажа предварително? Кое? Кой да говори с Пикос Мак? Нищо не даде пика. Кой даде Пикос Мак? Не, даде. Даде Пикос Мак и аз даже не знам, че му пика 9 колеги. Тя връщам Пикос, защото няма друга карта дам. Така е. И аз нямам друга карта дам. Помисли си даже да ти покажа. Спотия девет, да ти покажа спотия военно. Викам, той ако има една спотия му изтегла. Ама най-добрият вариант е да изтеглиш 5 спъти. Няма така да кажеш, ще тега спотия. Ема вече той не знае какво прави. Ама нали съм му казал още първи Вече той не може. Данчо, колко са картите, бе? Той не може вече е познал това цвета, колко карти има? Я му казах, че имам 8 черни. Какво мисли с тази пика 9? Къде ще носи? Дори да имам и майор на пик и дил, като Ами ще да имате на ръка пак. Две ръце правят, ако си изтегли с пътите, връща ми права пика да прави каро коле. Има 6 ръце. Няма нищо, те нямат и ръка, ако искате го спасите. Да, ама. Нямат и ръка. Може да ми лесно. Той не трябва да бега кара деветка, бе, защото по-тънка кара играта се спива. Ти не трябва да бегаш кара деветка. Абе, той още. Нищо, че е гола. Няма бегай. Тя е при него. Той ти казва, че кос. Слушай ми само. Още когато избегах кара деветка, Ангел, знаеш какво трябва да направи? Трябва да се стегли Карл Вай. Да. Трябва да се стегли веднага Карл Вай. И освободи Мариан Туза. Не, какво иска, нищо не освобожда. Трябва да се стегли Карл Вай да види. Ти моите карти знаеш ли 8-те книга? Знам ти ги. Две момента в червени. Така и... Дама и девета. Другите не те песуват. Ама той е казал всичко, аз си беше казал друга работа. Не, ама той още като избега кара деветка, трябва да си стегли Карл Вай. Това не трябва да ги е толкова много, защото виж какво става. Много ги биеш, че може. Трябва много да ги биеш. Вече не може. И да ги освобода другите така. Не знам какво ще правим, вече няма четвърти. Боне, седи. Развали четвърката. Каравай как ще лоши? Ти знаеш, заради Каравай са не ми дай пика деветка. Заради Каравай. Ако изтеглиш Каравай, веднага ще ти стане ясно, че трябва да дадеш пика деветка. Но веднага. Добре бе, грешка е допусната, не допускайте по-голема грешка вече. Абе имаше 5 варианта да само... Грешката ви е, че играете карти с мен. Това ви е грешката. Грешката е, че играете. Или ги Каравай, ще ти избегна с пътия вале. Може да и други са Ще ти избегна с пътия вале. Ама не става. Или ти казва. Защо запаля, бе? Той не е лесно да запалиш. Момчета, не се карайте, по-лошо идва.